използвате без да знаете оригинала. Банани, ако бе да еба мама ти да еба тъпа, Не, бе. Смайл знае оригинала, аз съм го показал. Някой друг съм също пити го показал. Сашо! Дани? Битна драйаут. Вой, Или Дани. какво беше там? Не, какво беше това, не се забравих. Полтергейст. Бро, Дани. Не, бейс, автор бейс. Вой. Що Дани скоро ще му мине по скила. Се мини дедлок. Давай, том 6 не съм. Видя го! Видя го! Браво, Безславко! О, шит! Че, Саш? Трота микрофона, Сашо, Защо обичам. пише? Брат, точно в последната секунда пуснах спид хака. Точно докато съм мина и затова не ми го зачете като 100%. Don't worry, Не, минал съм няма. го. Ще го мина втори път. Браво, бе.